То стана 107 червено е. Не е го. Не, чушка. Няма никой, се спускаш сам. А, да. Чист лед се отдолу. Няма спирачката. Тя съседата трябва да пускаме ние. Ами, защото тя беше 7 червената. А, 12 пише, да, верно, извиняй. Аз съм средата. Аз се стоплих. Ти си много хубав. Ами от натискане. И се припутих чак. А? Така. Да, ама там намали. Практически други черни май няма. Е, има 12 червено тук. Още една червена. А, кой? Още една има черна. Още една ли? Да. Ние пуснахме 8.